Какво става, хора? Аз съм PvP Boss PvP и сега играя в серверът Energot и ще направим една томбола. Сега ще ви покажа за какво е томболата. Ето, за две легендарки. Match Unbreaking 3, Fire Aspect 2, Sharpness 4. Protection 4 Unbreaking 3 сет. И това ще бъде томболата и за да се запишете за нея, пишете просто запис. Името ви какви играчи, моето е PvP Boss PvP. И за да пишете само запис, абонирайте се и това ще бъде от клипа, разбрахте, пишете само запис, се абонирате. Томбото ще тегля на 50 сабскрайбъра, така че записвайте се. Аз бях PvP Boss PvP, да на томболата да ви е харесала. Какво друго мога да ви кажа? Успех, да спечелите и довиждане.